Такива случаи се запомнят, защото те наистина са единични, но аз тогава струваме се използвах друг израз – екзотичен текст от наказателния кодекс, защото водещи учени в нашата страна бяха в областта на наказателното право, бяха изразили становище, че това престъпление в демократични условия не може да бъде осъществено по дефиниция. И това предизвика действително моето внимание главно и затова поискахме да направим една проверка по този случай, но такава ни беше на практика отказана. По такъв начин бюрото, което е създадено от 5 години, не можа да осъществи, да изпълни основни законови функции и правомощия и да оправдае това, за което е създадено. Всъщност, ние не сме се спряли, ние искахме да извършим такава проверка, взехме съответно решение, но не ни беше дадена възможност да извършим проверка. Ще кажа нещо много сериозно, от онези органи, които бюрото трябва да проверява. Тоест, получава се един парадокс. Нашата държава е създала държавен орган, който е нарекла независим, Бюро за контрол на специалните разузнавателни средства, предоставила е съответни правомощия да се извършат проверки във връзка с цялата процедура по използване и прилагане на специални разузнавателни средства и то по отношение на онези органи в държавата, които използват такива способи. И се оказва, че въпреки това ние не можем, бюрото не може да извърши проверка, защото подконтролните органи отказват да предоставят необходимите материали така, че да може да се отговори на тези въпроси. Включително и за случаи подобни на този, който ме питате. За вредителство и за някои други престъпления по глава 1 от особената част на наказателния кодекс. Ние не можахме да извършим такава проверка в този случай. Става дума за един български гражданин. Дали се казва Сашо Дончев или се казва по друг начин, с друго име, това не е най-същественото. Най-същественото, че на практика един държавен орган е лишен от възможността да охранява, да защитава правата на граждани, които са ограничени с незаконно използване на специални разузнавателни средства. Това е същественото. Дали това се отнася за господин Дончев, дали се отнася за някой друг български гражданин, това не е съществено. Но аз, между другото, в тази връзка искам да ви кажа, че съм информирал през 2017 година есента тази специализирана парламентарна комисия за контрол на службата за сигурност за съществуването на такива случаи и съм искал съдействие на тази парламентарна комисия да се разгледат тези случаи, за да може в бъдеще да се работи по-спокойно, както от бюрото, така и от другите държавни органи. Предупредих, че за някои от случаите няма да се изненадам, ако в бъдеще в публичното пространство постъпи информация и изразих своето опасение, че това би било скандално. Никаква реакция не постъпи от членовете на тази парламентарна комисия. И аз така до края на мандата, а и в момента започвам все по-често да си поставям въпроса тази комисия с какво се занимава. Има ли смисъл от нея?